и пристрастни. Здравейте и добре дошли, честит празник. Много се радвам, че в този хубав празничен ден за София ще почетем нашия град с такова хубаво събитие, като четенето на поезия, специално на вашия съюз, на Хайко Съюза, и че всъщност всички стихове са посветени на нашия град, на хубавите му и на лошите му страни, защото си има от всичко. Не съм от многословните, така че не мога повече да продължавам. Вие сте по-добри в думите. Аз ви предлагам с аплодисменти да благодаря на нашите домакини на възможността да бъдем част от фестивал Квартал. Това събитие е прекрасно. Какво правим днес? Днес почитаме нашия празник на града. Този град, който е скрил в себе си толкова тайни, толкова красиви места. Имаме изключителния шанс да живеем в подножието на планина, в подножието на вулкан, но за разлика от Етна няма опасност да се събуди всеки момент. Нещо невероятно се случва в нашия град. На площ квадрат със страна 1 километър имаме събрани 4 храма. Православен, католически, синагога и джамия. Такава религиозна толерантност не се среща на много места. Можем да говорим много за улиците, за останките от нашето минало, за съвременните ни сгради, за тържищата, закрити като халите или пък открити като женския пазар, и стигнем до Римската стена, било отправно място за поклонение пред свети места. Всичко това е събрано в наши тристишия. Не само Български хайко съюз, въобще българското хайко общество. Имаме представители на Хайко клуб София и на Хайко клуб Пловдив, колкото и да е странно Пловдив. Също се включва с стихове за София. Тези традиции всъщност са довели до следните издания. Едното от тях е двуезичната хайко-антология "Градът", която има хайко, вдъхновени от различни места в София. Издание от 2012 година, съставител е Александра Ивойлова, а редакционният съвет е Антонина Кайламбева, Петър Пламенов и непрежалимата ни София Филипова. Есенният салон за поезия, организиран от Ангелина Василева, имаше веднъж за тема площад Славейков, където също се включихме. Накрая, но в никакъв случай не и на последно място, конкурса за хайко на тема София, проведен през 2016 година в рамките на първия международен хайко форум, организиран и подкрепен от Столична община. Резултатът от него беше "Прегръдка за непознати" под редакцията на Петър Чухов, Елисавета Шапкарева и Наталия Пискова. Преди да започнем, ще ви запозная с участниците в днешния кратък рецитал. Редът ми е подаден от секретаря на Хайко Съюза Зорница Харизанова. В никакъв случай не приемайте, че някой е по-добър или по-лошо в цялата тази работа. Участници сме аз, Весислава Сагова, Стоянка Боянова, Минко Танев, Петър Чухов, Албена Тодорова, задочно Зорница Харизанова, Деляна Георгиева, Елисавета Шапкарева, Иванка Павлова, Ким Думанон, Кристина Тодорова, Антонета Николова. Ще започна, на места ще чета аз, тъй като някои от участниците не могат да присъстват. И започваме с хайко на непрежалимата Гинка Биляска, председател на Българския хайко клуб, първообраза на Българския хайко съюз, чието думи остават завинаги, с "Зад прозореца в метрото I love светва и угасва". И много интересно е хайко
от Дейвид Ваню, наш приятел, благодарение на Петър Чухов. Много пъти участвал в Хайко форуми на Хайко Клуб София и присъединил се към нас на Димко, разходките с писане на Хайко. Той създава своя уебсайт Хайко поезия на Кобаяши през 2000 година. Това е най-пълният англоязичен сайт, посветен на поета. Той е бивш председател на Световната Хайко асоциация, създател на Хайко обществото в Ню Орлеанс и, както вече казах, наш много добър приятел. Ето неговия поглед върху един много спорен монумент. Край паметника на Съветската армия "Свободна любов". И сега, както ви казах, започваме с мен, но не от егоистична гледна точка. Благодаря за избора на това крестишие в обявения анонс за днешното. Именно НДК. Няколко дъги над фонтаните. Фест край реката. Гледат ни от моста лъвовете. Тъй като съм автор на рубрика "Бижутата на София", да не се чудите за какви бижута става дума, бижута, обикалям София като турист. Чужденци. Опитвам да обясня традициите ни. Ресторант. Все по-силен шумът на градските връбчета. Столицата ни. Айде, че ме буди петел. Колко километри обикалям, за да снимам вонните коли. Слънчев ден. Индианско селище в София. Люлиноско се намира. Светофар на моста. Чакам под сянката на орлите. А сега ще поканя Ким Дунанон, извини ме. Моля, заповядай. Здравейте, може би като представител на младежта да приветствам празника на София. Нищо, че не съм от София като цяло. Ще чета един мой хайпер, написан от изминалата година. Томни облаци. Влак се движи към столицата. Забързана Витушка. Никой не гледа залез. Трамвай. Забързани като ход. Столичен ден. Хубави спомени сред листата. От самолета София изглежда някак малка. Специален поздрав от председателя на Българския хайко съюз Диляна Георгиева. Мостът на влюбените. Бял гълъб прелита над възрастна двойка. Насреща пред фонтаните на НДК жадни птици. Площад Славейков. Храмът на книгите вече само през вратата на библиотеката. Часове в захлас пред разкопките на Сердика. Закъсняват за работа. Лъвов мост. Профучаващи автобуси бързат за другаде. А сега ще поканя човека, с чието име се асоциира първото споменаване на българско хайко, Петър Чухов. Благодаря, макар че това не е вярно. Първото споменаване на българското хайко е свързано с Димитър Стефанов. Имам предвид от съвременните ни поети, да. И то почти съвременен, почина преди 2-3 години. Както и да е, благодаря за това представяне. Аз съм чест посетител на Женския пазар. Тук като участник в фестивалите Софийските метафори. Петото издание на фестивала ще бъде следващата седмица, всъщност събота и неделя. Само че няма да е този път на Женския пазар, но ще е в
около Света Неделя. Църквата Света Неделя. Но както и да е, сега няколко хайко, някои са писани тук, всъщност на самия пазар. Витрина. Отражението на просека в нови дрехи. След очите й светофарите светят само зелено. Мостът на влюбените. Клаксони свирят сватбения марш. Женски пазар. Дъщерите на Ева продават ябълки. 8 март. Пиян мъж се кортушка през женския пазар. А ето и хайко от Зорница Харизанова, секретар на Българския хайко-съюз. Крайен квартал. Циганчета се плезят на отминаващия влак. Прашинки в гърлото. В старите кашони на Славейков романи от текстото. Есенен дъжд. Размазани акварели под светофарите. Безлюден площад. Бетонирани кестени стърчат от паветата. Като под купол на църква, клошар дели хляб с гълъб, гара подуяме. А сега ще поканя Стоянка Боянова. Ето и моите хайко за София. Централна гара. Сърцето ми бие лудо, преди влакът да спре. Вечерна разходка. Витушки вятър слиза от планината. Златни кубета проблясват в мрачината. В храма светлина. Изумление. В центъра на София дива ябълка. Нежни лилии. В приказното езеро дворецът Врана. Много му е честа да прочета чужди хайко, този път от Елисавета Шапкарева Лиза. Първи сняг. Кашонът на бездомника заблестява. Квартална градинка, без ездач, металното конче. Трамвайна спирка. На захвърлен билет, телефонен номер. Улични лампи. Млечен път в кварталния микрокосмос. Улица Солунска. Ароматът на липите по-силен от дъжда. А сега ще поканя Минко Танев. Заповядай. Честит празник на всички. Арт Клаб Мюзеум. Лятно слънцестояние размества сенки. Марш на гвардейци, на площада пикират ята гълъби. Нощна сердика. Декуманус максимус пробужда стъпки. Ето и хайко от Иванка Павлова от Асенопра. Тя е член на хайко по Пловдив. Иванка Янкова, ако е тя. Павлова е... Добре, извинете ме, значи грешката е моя. Но малките гафове са прости, нали? Само да кажа, ако сме тръгнете в тази посока. Благодаря. Видеото е по-добре, защото не сте на първи план. Благодаря. По-страница. Добре, Иванка Павлова. Отново, на тротуара уличен музикант свири за хляба. Южният парк. В тревата
цветни листа, изящен килим. Песен на Славей, в краен столичен квартал, компенсация. Сега Албена Тодорова. Добър ден от мен. Благодаря на нашите любезни домакини от галерия Сердика и на организаторите на фестивал Квартал, разбира се. Днешният ден е много вълнуващ за мен, защото аз съм родом от София и моето детство е минало в един апартамент тук в центъра. 2 хайкови от мен. Ротондата блести в дъжда. Под купола хилядолетна молитва. В стените на Сердика отеква времето. Стъпки на император. Благодаря. Радвам се, че успя. Венелина Петкова, заповядай. О, да, благодаря. Да се намеря. Да намеря това, което трябваше да получа. Ако иска някой преди мен. Добре. Антонета, доколко Да, защото не е така да намеря. Да се чакам и. Ето толкова много си обичаме града, че не можем да изберем най-доброто, което имаме. Кристина Тодорова, ти дали си готова? Да? Заповядайте, нека те спокойно да намерят своето. Аз като един придошъл софиянец, обич софиянец в Пловдив. Така. Софийски смок. Четем приказка за Млечния път. Пролетни слънца. Проблясват в локвата кубетата на Александър Невски. Езерото с лилиите. Дъщеря прави първите си стъпки. Черни върх. Закотената чайна пие бъркия. Нощни София. Осветяват пътя, цъкнали пестени. Централна гара. По старите вагони нови графити. Ето сега вече Венелина Петкова. Да, заповядай. намерих си. Всъщност, Честит всичко празник трябва да на се София на всички. Аз макар, че не съм родом от тук, вече толкова години съм тук, че се чувствам като от 2 града едновременно. Сега, започвам с едно старо. Процеп между 2 кооперации, колкото за дъждовните капки. По 2 пъти ли ги четем или по една? Както ти го чувстваш. Процеп между 2 кооперации, колкото за дъждовните капки. Това ми е много ново второто. Всъщност всички останали са от преди няколко дни. Дано се получили добре. На средна възраст в Стара София броя стъпалата на Подлез. На средна възраст в Стара София броя стъпалата на Подлез. Специално за женския пазар, сигурно всички сме написали за него. И пак да благодаря много на галерия Сердика, която приютява вече толкова наши събития на Хайко Съюза и не само на Хайко Съюза. Женският пазар по Залез. На пътя ми презряла райска ябълка. Женският пазар по Залез. На пътя ми презряла райска ябълка. Прецвети седмочисленици, цъфнали гладиоли, високи колкото деца. Прецвети седмочисленици, цъфнали гладиоли, високи колкото деца. Това ми е някак много любимо място, свети седмочисленици и понякога седят гладиоли. Когато се омъжвах, беше там и беше с гладиоли пред църквата. Затова най-любимото време е октомври месец, беше това. Да, свети седмочисленици, много ги обичам в тази градинка. Сама край езерото с лилиите. Една от каменните жаби трепва. Едно хайко за самотата. По-далечно така. Добре, че беше преди много години, нищо, че пак в София.
сама край езерото с лилиите, една от каменните жаби Третова. И последно, софийски котки подремват в дворчето ни тишината на Август, която вече си отиде. Но ще дойде пак. И накрая, в никакъв случай не на последно място, Антоната Николова, заповядай. Здравейте, честит празник! Аз съм си родена и изкарала детството си на Великата улица Иван Асен, съм близо до Долу и до Борисовата градина. И не го споменавам, но всъщност става въпрос за тази градина. И там местата покрай нас. Алеята с кестените стъпвам точно в детските си стъпки. Сама в парк, медното момче наднича през рамото ми. Жега, туристите търсят сянки при явените в подлеза. Между Макдоналдс и храма жената с птиците. Това беше нашия кратък рецитал, но пък, както чухте, много съдържателен. Иванка Янкова и Иванка Павлова ще очакват от мен специално початък за объркването. Благодаря ви на всички, благодаря за това, че отделихте от времето си и още веднъж хора специални благодарности. Благодаря, защото нашия град заслужава всички тези усилия, които вие полагате да изразявате чувствата си, мислите си и спомените, свързани с нашия прекрасен град. Заслужава си да го обичаме във всичките му разновидности. Благодаря много. И аз ви благодаря. Когато да завият Всички, които са чели